Profesore Todorov, Bugarija vek je vlezevo izborna kampanja. Колку партиите го користат или ќе го користат македонско-бугарскиот спор во следните недели за добивање политички поени пред изборите? Мисля, че този въпрос не е в центъра на вниманието на кампанията и повечето политически партии го третират, как да кажа, периферно или дори изобщо не го поставят. Мисля, че почти единствената партия, която ще се занимава с това, е партията ВМРО БНД. Това е Българско национално движение, са добавили. Това е, както е известно, една националистическа партия, която участваше до сега в правителствената коалиция. Носи същото име като подобна партия в Албания, но в България никога партията ВМРО не е успявала да получи самостоятелно парламентарно мнозинство. При това в коалиция с управляващата партия ГЕРБ, но с различни листи в изборите, не са в предизборна коалиция. Това също е важно, защото ако управляващата партия ГЕРБ е възможно да спечели най-много гласове на следващите избори, то ВМРО е близо, но за сега под прага за влизане в парламента. Какви са очекувањата? Последните анкети покажуваат дека шансите на Борисов да ја однесе под победата на изборите се повторно големи, меѓутоа во игра ви влезе и Славе Трифонов, партија, неговата партија. Какви коалиции да очекуваме? Вярно е, че се очаква ГЕРБ да излезе първа по броя на гласовете партия. Тя е в съюз с един остатък от стария съюз на демократичните сили. Но очаква се също, че никой от другите партии няма да иска да направи явна коалиция с ГЕРБ. Това ще направи трудно формирането на ново правителство на ГЕРБ. Наистина, партията, създадена от Слави Трифонов, често засяга, но не толкова като партия, колкото като телевизионно шоу, отношенията с Македония. Има, разбира се, там един своеобразен, но в много по-мека форма, според мен, национализъм. Така че, ако се стигне до формиране на правителство, в което да участва и партията на Слави Трифонов, не вярвам отношенията с Македония да бъдат поставени толкова остро, колкото те бяха поставени от ВМРО като част от днешното правителство. Така. Како ја оценувате, го оценувате почетокот на кампањата? Имате ли мирна изборна кампања? За сега кампањата... Со оглед на това дека доста во изминатиот период и додека не бевте во избори помеѓу власта и опозицијата или барем према односите председателот на државата и премиерот беа доста затегнати. Малку чудващо за мен беше, че тази предизборна кампанија започна сравнително спокойно, сравнително тихо, бих казал. Всичките партии се држат сякаш нищо особено не се случи. Например, миналото лято и есента, когато имаше толкова остри антиправителствени протести, които искаха оставката и на Борисов, и на главния прокурор. И президентът на републиката беше един от актьорите на тази опозиция. Сега в началото на кампанията президентът не е толкова активен и това е разбираемо, защото той не е участник в тази кампания за парламентарни избори. Но предстоят президентски и те ще бъдат през ноември. Очаквам обаче кампанията да стане по-остра. Така. Како ги коментирате објавите на вице-премиерот Каракачанов за 8 март објави
карта со Сан Стефанска Бугарија, потоа имаше објава со имиња на македонски политичари кои поседуваат пасоши, меѓутоа во исто време и ретерираше дека може би не се македонски политичари. Како го толкувате вие тоа? Ами, според мен това е една политическа провокација. Прво, не виждам никаква врска между 8 март, Международния ден на жената, и Сан-Стефанска България. Наистина никаква. Да не говорим, че ВМРО гледа на този празник традиционалистки и смята, че жената има една традиционна роля, най-вече на майка в семейството, а не на активен, професионален участник в обществения и политическия живот. И защо според мен 8 март все пак е празник на равноправието на мъжете и на жените, на правата на жените. Тоест един празник, който е политически и който се конфронтира с едно традиционалистко разбиране за ролята на жената, каквото изповядва ВМРО. А колкото до Сан-Стефанска България, не смятам, че в днешна България сериозно има много хора, които си представят, че това може да се превърне в реалност. Не, това за мен си беше чиста провокация. Так. Дали нещо ќе се смени по изборите во Бугарија на 4 април со формирањето на нова влада кон македонското прашање? Има ли шанси за тргнување на блокадата? Какви политики ќе се водат со оглед на тоа дека македонската влада и политичарите тука надеждите ги полагаат по изборите во Бугарија? Значи, аз също се надявам, че едно ново правителство, в което няма да участва ВМРО, няма толкова остро да поставя най-вече въпросите на историята в днешните българо-македонски отношения. Разбира се, ще има трудност да се формира ново правителство. И може да продължи дълго едно формиране на такова правителство, при което сегашното да изпълнява функциите си. Тоест, няма веднага след изборите. Колко временски период? Ами нормално партиите имат поне по една седмица да съставят правителство. Ако не успеят, ще трябва да се направят предсрочни избори. Тоест партиите ще имат поне един месец след изборите да се готвят за нещо друго. Едно правителство, назначено, както е според Конституцията от президента, за да подготви предсрочните избори, или то е временно правителство, но може да управлява поне още 3 месеца. Разбира се, неговия състав със сигурност, това мога да го гарантирам, няма да включи представители на ВМРО. Така че, може би, това ще отпуши до известна степен диалога политическия между България и Северна Македония. Искам да кажа, че според мен твърде много историята излезе напред, историческите въпроси. Разбира се, има една историческа комисия, която работи, има трудности, не постига съгласие. Добре, да, ама нека да оставим това, така да се каже, да се развива, според мен, малко по-дълго, като диалог между историците и така нататък. Но то не може да пречи на толкова много наболели днешни въпроси на сътрудничеството. Ми говорим за ЖП линия, говорим за газопроводи, говорим за, ето сега, да скоро беше подписано споразумение между националните телевизии. Историята не бива да тежи толкова много и да ни пречи в сегашността и бъдещето.